Християнски служения от целия свят се събраха, за да подготвят международната програма. Тези уроци целят да помогнат на църквата в много страни, като обучават вярващите християни да разбират своята вяра и да станат ефективни служители Исус Христови. Това е втория урок от серията Основи на Евангелието и учителят е Тери Лоу. Hello, my name is Terry Law, and I'm going to ask you to take your Bibles and turn with me to 2 Corinthians chapter 5, verse 21. Здравейте, казвам се Тери Лоу и ще ви помоля да отворите Библите си на 2 Коринтияни 5:21. We are talking about the subject of the divine exchange. Ние говорим за божествената обмяна. God took the bad that should have come to you and me, Бог взе лошото, което аз и ти заслужихме, and he put it on his son Jesus. и той го постави върху своя син And then Исуса. he took the good that should have gone to Jesus След това той взе доброто, което Исус and заслужи, offers it free of charge to anyone who trusts in his и name. той го дава даром на всички, които вярват в Неговото име. This is part 2 in this series, Това е втора част от and we have already looked тази at серия. 4 different elements of the divine И exchange. ние вече видяхме 4 различни елемента на божествената обмяна. The first 4 we will repeat for you again, Ние отново ще повторим първите 4 за вас and I'm going to ask you to repeat after me if you would please. и ще ви помоля да повтаряте след мен. Jesus took our punishment Исус взе нашето наказание and offers us remission of и ни sins. предлага прощение на греховете. Jesus took our sickness and pain Исус взе нашата болест и болка and offers us healing and health. и ни предлага изцеление и здраве. Jesus took our sin Исус взе нашия грях and offers us his и righteousness. ни предлага своята правда. Jesus took our death Исус взе нашата смърт and offers us his life. и ни предлага своя живот. We're coming now to point 5 of the divine exchange, Сега идваме до петата точка от божествената обмяна, but let us refer to our text, но нека да погледнем 2 нашия Corinthians 5:21. текст, 2 Коринтияни 5:21. For he hath made him to be sin for us who knew no sin, that we might be made the righteousness of God in him. Който за нас направи грях оногова, който не е знаел грях, за да станем ние чрез него праведни пред Бога. This verse classically describes the point I'm trying to make. Този стих класически ни описва това, put our sin което on аз Jesus. искам да ви кажа. Бог постави нашия грях върху And Исуса put the righteousness of Jesus on и us. постави Исусовата правда върху нас. And we praise God for that И miracle. ние хвалим Бога за това чудо. Amen. Now, point number 5. Пета точка. Jesus took our poverty Исус взе нашата немотия and offers us his abundance. и ни предлага своето изобилие. Now, I want you to notice one thing in the 8 elements we're going to discuss. Искам да забележите едно нещо от 8-те елемента, които ще The дискутираме. cross of Jesus Christ affects every part of the human situation. Исус Христовия кръст влияе на всяка човешка We have ситуация. already discussed how Jesus has taken care of spiritual needs for Ние us. вече обсъдихме как Исус се грижи за духовните He наши took care нужди. of physical needs for us in healing. Той също се грижи за нашата физическа нужда в Now he изцелението. takes care of material issues for us in his atonement as well. Той също се грижи и за материалния And аспект. the verse for this that I want you to notice И това, което искам да ви кажа is тук, found in 2 Corinthians chapter 8 verse 9. се намира в 2 Коринтияни 8:9. And before I read the И verse, преди аз да прочета този стих, I want to comment on this chapter. искам да коментирам върху тази глава. Both 2 Corinthians 8, chapters 8 and the 2 Corinthians chapter 9 address the subject of money in the early church. 2 Коринтияни 8 и 9, тези глави говорят за пари в ранната църква.
That is a very important point to note before we refer to the verse. Това е нещо много важно, което трябва да знаем преди In chapter да 8, погледнем към този стих. Paul is addressing the church in В Corinth 8 глава Павел говори към църквата в Коринт and telling them about the great offering that had been taken for the church in Jerusalem by the believers in и Macedonia. той им казва за голямото дарение, което беше събрано от македонските вярващи за църквата в Иерусалим. In chapter 9, he continues the same И в discussion. 9 глава той продължава същата дискусия. Some of the greatest verses on finance in the Bible are found in 2 Corinthians 9. Някои от най-добрите библейски пасажи относно парите се намират в 2 Коринтияни Verses 9 6, 7, and 8 are very от important in 2 6 Corinthians до 9. 8 стих. Това са много важни стихове. But the point I want to make is the context of the scripture. Това е контекста на този стих. Let's look now at 2 Corinthians 8, 9. 2 Коринтияни 8:9. For you know the grace of our Lord Jesus Christ, that though he was rich, yet for your sakes he became poor, that ye through his poverty might be rich. Защото знаете благодатта на нашия Господ Исус Христос, че богат като бе, за вас стана сиромах, за да се обогатите вие чрез неговата сиромашия. Over the years, I've heard many people make this verse apply to our spiritual situation. Този стих се отнася за нашата духовна ситуация или духовното ни състояние. And there's no question that we have been made spiritually rich through the finished work of Ние Christ. наистина станахме духовно богати чрез Христовото дело, But I must make the point that this verse is addressing another subject. но аз искам да ви кажа, че има и нещо друго в It is talking about контекста our material на needs. този стих. За нашите материални нужди се говори. And in the midst of this discussion, В тази дискусия Paul tells us that Jesus took he became poor for us so that we through his poverty might be made rich. Павел ни каза, че Исус стана беден, за да се обогатим ние чрез неговата сиромашия. This raises an obvious question. Това ни води към очевиден When въпрос. did Jesus take our poverty? Как Исус понесе нашата беднотия или сиромашия? Was it during his earthly walk here on the earth? С своето служение на земята ли? I would suggest to you that Jesus did not walk in poverty in his walk here on the earth. Исус върши своето служение и той беше благословен от Бога. Anyone who can take 5 loaves and 2 fishes and feed 5,000 people is not walking in poverty. Но Исус не беше сиромах, когато разчупи 5 хляба и 2 риби и нахрани 5000 души. They picked up 12 basketfuls of the abundance. Те напълниха 12 коша с изобилие. That is abundance, not Това poverty. е изобилие, а не сиромашия. Anyone who can pay taxes by knowing where to catch a fish Всеки, който знае как да плаща данъци, като хване риба, is not walking in poverty. не ходи в сиромашия. Do you understand what I mean? Разбирате ли какво искам да кажа? So we ask the Така че question, ние задаваме въпроса, when did Jesus take our poverty? кога Исус пое нашата беднотия? In order to answer that question, За да отговорим на този въпрос, we need to ask the ние question, трябва да зададем въпроса, what is poverty? какво значи беднотията или How do you сиромашията? define it? Как се определя? Is there a description of it in the Bible? Това описва ли се по някакъв начин в Библията? I believe Аз there вярвам, is. че има. And it's found in the book of Deuteronomy, chapter 28. Второзаконие, 28 глава. Verse 48, I believe, summarizes and gives us a total look at absolute poverty. 48 стих обобщава какво значи пълната сиромашия. Deuteronomy 28:48. Второзаконие 28:48. Therefore shalt thou serve thine enemies, which the Lord shall send against thee, in hunger, in thirst, in nakedness, and in want of all things. And he shall put a yoke of iron upon thy neck until he have destroyed thee. За това ще слугуваш на неприятелите си,
които Господ ще прати против тебе, в глад, в жажда, голота и в лишение от всичко, и той ще тури на шията ти железен ярем, доде те погуби. This verse outlines 4 aspects to absolute poverty. Този стих показва 4 аспекта на пълната сиромашия. They are hunger, Глад, thirst, жажда, nakedness, голота and want of all things. и лишение от всичко. Anyone who is experiencing these 4 things is walking in absolute poverty. Който има тези 4 аспекта, живее в пълна сиромашия. And we ask ourselves the question, И ние си задаваме when does въпроса, the Bible say Jesus endured these 4 things? кога Исус претърпя тия 4 неща? It happened when he was dying on the cross. Това стана, когато той умря на кръста. He experienced absolute poverty. Той имаше пълна сиромашия. He was hungry, Той бе гладен, he was thirsty, той бе he жаден, was naked, той бе гол and he had want of all things. и той беше лишен от всичко. That is absolute poverty. Това е пълна сиромашия. And we must realize that he took that poverty for us. И той пое тази сиромашия за нас. He left the riches of his Father in glory Той остави богатствата от and took небеса upon himself the form of a servant и стана and слуга became obedient unto death, и послушен до смърт на even the death кръста. of the cross. Дори смърт на кръст. So we thank God for taking our poverty. Така че ние благодарим, че Бог взе нашата сиромашия. There are some people who have taken this truth from Scripture and twisted it. Някои хора изобачават Божиите писания. I believe with all my heart that God wants to bless the church with abundance. Аз вярвам от все сърце, че Бог иска изобилно да благослови църквата си. And there will be people listening to us now in nations all over the world. И знам, че хората слушат Some of тия you are касети по existing in целия conditions свят. of poverty. Някои от вас имате сиромашия или бедност. This is not just a message for us here in the first world Това не е послание само за нас тук в първия свят or in the second world. или втория свят. It is for the third world. Това също е и за третия свят. It is for all God's children everywhere. Това е за всички Божии деца навсякъде. This is an absolute aspect of the atonement of Jesus Christ. Това е абсолютен аспект на изкуплението Исус He Христово. took our poverty so that we could receive his abundance. Той прие нашата сиромашия, за да получим ние Неговото изобилие. The one error that the church has made Една грешка, която църквата е направила, is in not realizing why God has given us prosperity and abundance. е, че не е осъзнала защо Бог ни дава благоденствие и ни And I благославя. think that there is a principle that runs through Scripture Има принцип, който се изявява в писанията and gives us the reason for God's blessing of prosperity on the church. и ни дава причината, че Бог благославя църквата. There is a purpose in God's heart for our abundance. Бог снабдава нашите нужди. Той снабдява нуждите ни. I want to suggest to you that purpose is this. Той ни благославя и причината за това е He следната. wants us to use our abundance to build him a dwelling place. Той иска да използваме благословенията, които ни е дал, за да му The Bible направим begins with шатър, където God да dwelling with обитава. man. Бог обитаваше с човека. Така започва Библията. But Adam and Eve sinned, Но Адам и Ева се and грешиха, they made severe mistakes, направиха големи грешки and God was not able to fellowship with them in the cool of the evening in the garden any и longer. Бог не можеше повече да общува с тях в хладнината на That's how the деня Bible begins. в Едемската градина. Така започва How does the Библията. Bible end? А как завършва Библията? The Bible ends with God coming down to dwell with the church in the New Jerusalem. Библията завършва с това, че Бог идва passion in the да heart of обитава God вечно с църквата в Новия Иерусалим. Божията страст и Is Божието always to сърце dwell with man. е винаги да обитава с човеците. That's the way the book begins, that's the way the book ends. Така започва книгата, така и завършва. But in between the beginning and the ending, we all got off track. Но помежду началото и And края God has a reason for giving us abundance in the body of ние Christ. изпаднахме в грях, отплъчихме се He wants us to build him a dwelling place. и Бог
ни благославя в тялото Христово, за да му построим Do you шатър. remember in the Old Testament Вие помните ли в Стария Завет, when Moses led the children of Israel out of the land of Egypt? когато Мойсей изведе израелевите The чада night before they от left Egypt. Египет, в нощта, когато те напуснаха Египет, God said to Moses, Бог каза на Мойсей: tell the people to go and borrow all the gold and silver and precious garments of the Egyptians. кажете на хората да отидат и да вземат всичките скъпоценности и Tomorrow you're бижута going to leave the land, от and when you leave египтяните. Egypt, you take the wealth of Egypt with И you. когато напуснете Египет, носете египетските богатства с вас. It looks like God was teaching them how to steal. Като че ли Бог ги учеше как да крадат. But that is not what that story illustrates. Но това не илюстрира тая история. God was telling them to collect for 400 years of slave labor. Бог им казваше да съберат това, което заслужават за Are you hearing what 400 I'm saying? години робство. Чувате ли какво ви Now, казвам? when Moses and the children of Israel got into the wilderness, Когато те влезоха в пустинята, what purpose did God have for their abundance? защо искаше Бог да им даде изобилие? He said to Moses and the people, take all that abundance and build me a dwelling place. Бог искаше те да му направят обиталище. And that dwelling place was called the tabernacle. И това обиталище се наричаше When they скинята. built it according to God's plan, Когато я построиха според Божия план, the glory of God ascended from heaven Божията слава слезе от небето in the form of a pillar of cloud by day в форма на and a pillar of fire by night. облак през деня и огнен стълб през нощта. God dwelt with his people in the tabernacle. Бог обитаваше с людите си в скинята. That's always been the purpose of God. Това винаги е била Божията Why he wants цел to live amongst и us, Божия I don't план. understand. Аз не разбирам защо Той иска да живее с нас, But I know that's the way the Bible begins and the way it но аз ends. зная, че така започва Библията и така завършва. The next time in Israel's history when they were blessed with abundance Следващия път в Израилевата история, когато бяха благословени с was in the days изобилие, of David, the great king of беше Israel. в дните на цар Давида, великият цар на Израел. Abundance was multiplied in Israel. Изобилието се умножаваше в Израел. It says silver was multiplied like stones for abundance. Среброто се умножаваше като камъни, изобилно. David took multiplied hundreds of millions of dollars of gold in order to build the temple for God. Давид събра много материал, злато и сребро, за да бъде построен Божия храм. God said, build me a house. Бог Take your abundance and build me a dwelling place. каза, построи ми храм, построи ми In the място Old за Testament, обиталище. that is the concept and the reasons and the purpose for abundance. Всъщност не Бог, а Давид искаше това и Соломон изпълни неговия план. It is always to build God a dwelling place. Винаги причината за това, че Бог ни благославя, е да му But in the New направим Testament, обиталище, а не леяно теле от God doesn't злато. live in buildings. Но в Новия Завет Бог не This обитава is a в beautiful сгради. building that we're in. Това е красива сграда, в която сме This is a map събрани. of the world behind us. Зад нас има карта на света. And there are people listening to this tape in many of these countries around the И по world. целия свят хората слушат нашия урок днес. In the New Testament, God doesn't dwell in buildings. В Новия Завет Бог не обитава в сгради. Where does God dwell? Къде обитава Бог? God dwells in the Бог church. обитава в църквата. He dwells in our hearts. Той обитава в сърцата ни. Paul says in 2 Corinthians, Павел in the казва book of 2 във Corinthians, 2 Коринтияни, don't you know that your body is the temple of the Holy Ghost? не знаете ли, че тялото ви е храм на Святия Дух? God is dwelling in us. Бог обитава вътре в нас. We are God's building. Ние сме Божията сграда. And that's what he gives abundance to the body of Christ И for. ето за това Той дава изобилие на тялото We are to Христово. take our abundance and reach the world with the message Това, of което Jesus. Той ни е дал, ние трябва правилно да употребим, за да достигнем света с посланието на Исуса. That is why God wants to bless all those of you who are listening to Бог us. иска да ви благослови, за да благославяте другите. When you give and sow into the kingdom of Когато God, давате и сеете в Божието царство,
Expect to be prospered and to have abundance returned to you from the Lord. Очаквайте Бог да ви благослови и да ви възвърне изобилно And then според take that Словото. abundance and sow it in the kingdom of God to reach more people with the След message това of Jesus вземете Christ. това изобилие и отново посейте в Божието, за да достигнете много с This is благовестието the Исус key for Христово. taking the world for Jesus. Това е ключът към това как ние And ще we'll never do it достигнем until we believe what the Bible света says. чрез Христовото благовестие. Ние It takes money to preach the gospel. трябва да се покорим на това, което казва Библията. One of the biggest За да се burdens in my проповядва life Евангелието, ни трябват пари. is sitting in the headquarters of our missionary organization. Един от най-големите ми проблеми е да седя в главната квартира на нашата мисийска And I have letters организация. that come to me from different parts of the world. И аз получавам там писма от целия свят. People saying, send us Bibles in China. Хората казват, изпратете ни Библии в Китай. Send us Bibles in Cuba. Изпратете ни Библии в Куба. Send us Bibles in Russia. Изпратете Библии в Русия. Send us Bibles in Vietnam. Изпратете Библии в Виетнам. All the different countries of the world. Всичките различни страни на света. And I don't have enough money for the И аз Bibles. нямам достатъчно пари за Библии. Why is that? Защо това е така? Because the body of Christ has not seen its responsibility. Защото Божието тяло си строи замъци, а не си гледа We отговорността must believe God for да abundance. достигне света. Ние трябва да вярваме в Бог, And да then ни we даде take what He gives us and we изобилие, use it to reach the world for а като ни Jesus. благослови, ние трябва да достигнем света за Исуса. Hallelujah. Халелуя! So point number 5 is this. Петата точка е това. Say it with me, everyone. Кажете го с мене всички. Jesus took our poverty Исус взе нашата беднотия and offers us His и abundance. ни предлага своето изобилие. Point number 6 of the divine exchange. Шеста точка на божествената обмяна. Jesus took our shame Исус взе нашия срам and offers us a share of His glory. и ни дава дял от Неговата слава. The bad that Jesus took is called shame. Лошото, което Исус взе, се нарича The good that He gives to the church is a Срам. share of His glory. срам, а доброто, което дава на църквата, е дял от I'm Неговата turning in my слава. Bible to Hebrews chapter 12, verse 2. Евреи 12:2. Looking unto Jesus, the author and finisher of our faith, who for the joy that was set before him endured the cross, despising the shame, and is set down at the right hand of the throne of God. Като гледаме на Исуса, начинателят и усъвършителят на вярата ни, който заради предстоящата нему радост издържа кръста, като презря срамът и седна отдясно на Божия престол. Jesus endured the cross and despised the shame. Исус понесе кръста и презря срамът. When Jesus hung dying on the cross, he experienced shame. Когато умря на кръста, той беше засрамен. Let me recapitulate for a moment. Нека да ви Not only are our spiritual needs met at the cross, кажа това отново. Не само духовните ни нужди са посрещнати на кръста, our physical healing is met at the cross, физическото ни изцеление е дадено на our кръста, material financial needs are met at the cross. нашите материални нужди са посрещани на кръста. Now I want you to see that our emotional needs are met at the cross. И сега искам да ви кажа, че нашите емоционални нужди също са посрещнати на кръста. Shame is one of the serious emotions that affects the human race. Срамът е една сериозна емоция, която I have a афектира good човешката раса. friend, a pastor friend in Atlanta, Georgia, who is a counselor with a PhD. Аз имам един приятел в Атланта, Джорджия, който е съветник с кандидат I asked him a на question one day. науките. I said, what are the primary problems that you deal with? И аз го питам, какви са основните проблеми, с които се занимаваш? He said, 80% of my counseling can be summed up in 2 words. Той казва, 80% от моето съветничество може да се обобщи в 2 думи. He said, the first word is shame, the second word is rejection. Срам и отхвърляне.
And I want you to know that Jesus experienced both shame and rejection on the cross. И аз искам да ви кажа, че Исус преживя и срам, и He has отхвърляне endured our emotional stress. He knows what we're going through. Той е преживял нашия емоционален стрес. Той знае през какво How преминаваме. do you define shame? Как определяте срамът? Shame is a sense of worthlessness. Срамът е чувство на безценност и Shame is what Jesus безполезност. sensed when he hung naked on the cross. Исус беше засрамен, когато висеше гол на кръста. Here is the Son of God, Божия син, the pride of the Father's heart, който беше лишен hanging naked on a от cross, сърцето на отца, висеше гол на кръста, while men ridicule and laugh at him and докато mock him. хората му се подиграваха и му се смееха. He experienced Той shame. преживя срам. Shame comes to us in various forms in our societies. Срамът идва в различни форми в нашето общество. One of the problems in America that has recently become very much known Един от проблемите в Америка, който днес познаваме, is the area of sexual abuse in families. е сексуално малтретиране в семействата. Children who are sexually abused experience shame. Деца биват сексуално малтретирани от своите родители и те преживяват Some of the срам. worst shame that could ever be visited on the human race. Това е един от най-лошите видове срам And it's в happening around the world. човешката раса и това става по целия свят. I was in Malaysia 2 months ago. It's happening Преди there. 2 месеца бях в Малазия и там става това. It's happening in Singapore. Става в Сингапур, It's happening in Vietnam. Виетнам, It's happening in Cuba. в Куба. It's happening everywhere I Това go. става навсякъде, където съм ходил. And there are young people with tremendous sense of shame in their lives. И там има млади хора с голямо чувство на Oftentimes there срам are older в people who живота still си. carry the shame and degradation of childhood with them. Също има и по-възрастни хора, които носят чувство на срам и деградация. My wife Shirley was abused by her father when she was 14 years old. Моята съпруга Шърли беше малтретирана от баща си, It was a когато very sad time in her life. е била на 14 години и това беше тъжно време в живота й. The father that was put in the family by God to protect her was her violator. Бащата, който Бог бе поставил в семейството да я закриля, She wanted наруши to quit school. нейните She felt dirty and unclean. права, той я But she made up her mind that she would малтретираше forgive her father. сексуално и тя се чувстваше And she went to засрамена, the тя искаше scriptures. да спре училището, но And she asked the Lord to show her in Scripture Тя how she could love and forgive her father. повярва в Господа и реши да прости на баща си. Тя почна да чете писанието и He попита only did it for Господ a short amount of time. как да прости тя на баща си. Той The time came when she grew правеше up това само за кратко време. И тя and got израсна, married and left home. тя се ожени, напусна The дома time си. came many years later that her father was going to kill himself. И след много години дойде време, когато баща й искаше да се самоубие. He was in a motel room with a gun to his head going to blow out his brains. Той беше в една хотелска стая с пистолет към главата And he си. called my wife Shirley on the phone and he was crying. Той искаше да се застреля и се обади на жена ми He said, I Шърли want you по to forgive me телефона for the horrible thing that I did to you. и каза, искам да ми простиш за това ужасно нещо, което направих с теб. And because she had learned how to forgive from the Word of God, За това, че те изнасилих. И тъй като тя беше се научила как да and because the love прощава of God had от been shed Божието abroad in her Слово heart by the Holy Spirit, и защото Божията любов и беше изляна от Святия Дух в сърцето й, she was able to forgive her father on the telephone. тя можа да прости на баща си по She телефона. said, I want you to get on an airplane and fly here to our home. Тя му каза, искам да се качиш на един самолет и да дойдеш тук при And нас she was able у to lead дома. him to Jesus Christ. И тя му говори за Исуса He Христа. was filled with the Holy Spirit. Той повярва и бе кръстен със Святия Дух. And he is in heaven with the Lord today. И днес той е на небето при Господа. Thank God that he understands our shame. Слава Богу, че той разбира нашия срам. I would like to tell you a story. Аз искам да ви разкажа една One of история. the most incredible things I've ever seen in my ministry. Едно от най-невероятните неща, And I които съм heard this story виждал 2 weeks ago. в своето служение. Аз чух тази история преди I 2 had just come out of седмици. the People's Republic of China. Аз току-що се бях върнал от Народна We have република been Китай. ministering in that nation for some time now.
Там ние сме имали служение известно We've време. had to work with the underground church, Ние сме работили с подземната нелегална църква, the house church movement. с домашните църкви в Китай. We have a young man in China who is the director of our Chinese ministry. Имаме един млад човек в Китай, който е директора на служението ни за Китай. This is the story he told me. И това е историята, която той ми каза. I will not give you his name for security Аз не purposes. мога да ви кажа неговото име поради About 6 weeks ago, мерки за сигурност. he went into China Преди месец и половина той отиде в Китай for some medical treatment. за He was медицинско staying in the home of a Chinese doctor. лекуване. Той отиде да се лекува. Той стоеше пред един китайски лекар He began to share his faith in the little и village той започна да споделя своята вяра в малкото село. and led 2 young people to Christ. И той доведе двама млади мъже до Quickly, Христос. the message of Jesus spread, Бързо посланието на Исуса Христа се разпространи. and they brought 20 people into the doctor's home to listen to our friend share his faith in И Christ. те доведоха 20 души в дома на лекаря да слушат младия човек да споделя вярата си One of the в men in the Христа. room was a cripple. Единият човек в стаята беше I will Сакат call човек. him crippled Zhang. Той беше Сакат Джанг He was 71 years of age. на 71 години. He had contacted polio as a child. Той имаше полио като дете. And the reason he was crippled is because his left leg had never grown properly. И причината, че беше Сакат е, че неговия ляв крак никога не бе It was the израснал left leg правилно. was 4 inches shorter than the right leg. Левия му крак беше с 10 см по-къс. The thigh and the calf had От never десния. developed on the leg. It was like a stick. И крака му беше като стик, It was като dried. пръчка. It looked like a shriveled prune. Той беше сух крак, той не можеше да се движи. When my friend asked one of the new converts to pray, the young lady, И когато моя приятел помоли едно младо момиче, новоповярвало момиче, she да had се never моли, prayed out loud тя before. никога не се беше молила преди, She closed her eyes на висок глас, and began to praise тя Jesus. затвори очите си и започна да хвали Исуса. And these 20 people were standing there looking at her. И тия 20 души стояха и я гледаха. They were atheists. They knew nothing about Те God. бяха атеисти, не знаеха нищо за Бога. While she was praising God, И докато тя 6 weeks се ago, покланяше на Бога, the power of God came on crippled Zhang. Божията сила дойде върху Сакатия човек. It knocked him onto a bench up against the wall. Той падна на една пейка до стената And these 20 people looked at his leg и тези 20 души погледнаха неговия as that крак leg began to grow right in front of their eyes. и как този крак започна да расте пред техните The очи. thigh filled out. И, The calf filled out. и крака му се изпълни The leg was lengthened 4 с inches. месо, с кръв. Crippled Zhang was totally healed. Крака му израсна And отново. he started dancing all over that room under Сакатия the power човек of the Holy бе Spirit. изцелен и той започна да играе All of в the 20 цялата people got стая, saved да танцува под силата на Святия Дух. И всичките They fell on their 20 knees души and повярваха repented. в Исуса Христа, паднаха And на Jesus came into their земята hearts. и се покаяха. Исус Христос дойде в техните сърца. About 2 or 3 nights later, 2-3 вечери по-късно there were many more people now. имаше много повече People хора. were coming by the hundreds. Хора идваха стотици. And a little boy was in the И meeting. едно малко момче He присъстваше was 4 years old. на 4 годинки. And he was born deaf and dumb. То беше родено глухонямо. He could not hear. Той не можеше да He had чува never и spoken. никога не беше говорило. While my friend was И teaching, докато моя приятел получаваше, all of a sudden this little boy started to cry. изведнъж това малко момче започна да плаче. He looked at his mama and said, Mama. Той погледна майка си и каза: "Мамо!" And his mother spoke his name and called him. И майка му изговори неговото име и го And he извика. could hear her. И той можеше да я чува. He was instantly healed of being deaf and dumb Той беше внезапно by изцелен the power of God. от Божията сила. God is doing miracles today. Бог върши чудеса и днес. It affected the entire area. Това повлия на They had to цялата baptize област. 350 people in the Те river кръстиха 350 души в реката after being there only 3 weeks. след 3 седмици. One night the police came Една вечер дойде комунистическата and they полиция captured 65 of the и believers те затвориха 65 and they put them in вярващи. a prison. Караха ги в затвора There were horrible conditions in prison. и в затвора бяха ужасни условията. A little room about 4 meters by 5 meters square.
малка стая 4 на 5 метра. And they forced 21 or 22 people into each room. И те насила вкараха 20-25 души във всяка стая. And they lived in horrible circumstances for the next 3 И weeks. за 3 седмици те живяха в ужасни условия. At night, the prison guards would come. И през нощта тъмничните There was a началници particularly идваха. beautiful young lady who was in Там prison. имаше една красива млада девойка в затвора. She had only been a Christian for 2 Тя weeks. беше била християнка само за 2 седмици Her name was Little Red. и се казваше She was 19 years old. Little Red. Тя I беше just на heard this story 2 weeks ago. 19 години. Аз чух тази история преди 2 At седмици. night, the guards would come for her. През нощта идваха пазачите And her screams would fill the prisoners with horror и тя викаше и пискаше и as the guards sexually molested her body. затворниците бяха потресени, защото She went through a horrible experience. тъмничарите я изнасилваха всяка вечер. My friend said, I hated the guards who did this. И приятеля ми каза, аз намразих тия тъмничари, които сториха one това. primary guard responsible for the torture. Единият от тях беше отговорен за мъчението. And the time came when they were released. И времето дойде, когато те бяха пуснати на свобода. We were able to, we heard about the story and found out and sent someone to get them out of prison. Ние чухме за това, че е станало и изпратихме един човек да ги извади от затвора. And we were successful in doing that. Слава Богу, успяхме да ги Praise освободим. God for that. Слава на Бога. But as they were leaving the prison, Но когато те излизаха от затвора, 2 of the young men were on stretchers. двама от младите мъже Their bodies had been beaten бяха by the на guards. носилки, защото тъмничарите ги My бяха friend was били до смърт. carrying Little Red out of the prison. И моята приятелка, младата девойка, беше извадена от затвора. As they left, Когато те си тръгнаха, the guard that had abused her тъмничарят, came and fell in the dirt in front of който her. я беше изнасилил, дойде и падна в кълта пред And he нея. wept and he Той cried. плака и вика и писка. He said, I'm so sorry for what Той I've каза, done. съжалявам толкова много за това, have което no peace in сторих. my heart. Аз нямам мир в сърцето си. I can't live with Аз не мога myself. да живея със себе си. Will you forgive Ще ми me? простиш ли? And my friend said to И me, моя приятел ми каза, I couldn't have forgiven that аз не guard, можех да простя на този not нещастник after what he did to that след young това, lady. което беше направил на младото момиче. But he said, I couldn't believe Но my аз не eyes. можех да повярвам на очите си. He said, Little Red bent Той down каза, малкото момиче се наведе. and she took her blouse. Тя си взе блузата She wiped the tears from the guard's и eyes. избърса сълзите от She said, лицето на 2 тъмничаря. weeks ago, И тя каза, I was a преди sinner. 2 години и 2 седмици And Jesus аз forgave бях me of my sin. грешница и Исус ми прости за He says, I греховете. forgive you for what you've И done сега to аз me. ти прощавам за това, което си ми направил. Will you ask Jesus for forgiveness Но too? ти трябва да искаш Исус да ти прости. And he said, yes, please И pray. той каза, да, моля ти се, моли се за мен. And she led him in a sinner's И prayer. тя го води в молитва. 3 of the other guards came running. 3 други тъмничари There was 40 guards изтичаха. standing watching Там this. имаше 40 тъмничари, които гледаха това. 3 other guards came and Още bowed. 3 тъмничари дойдоха и се поклониха. And all 4 of them found И Jesus всичките Christ. 4 намериха Исуса Христа. Hallelujah. There's redemption from shame. Халелуя! Има изкупление от греха и You от believe срама. Халелуя! Има Hallelujah. изкупление от срама. Point number 7 Седма точка of the divine exchange. от божествената обмяна. Jesus took our rejection Исус взе нашето отхвърляне and offers us acceptance in God's family. и ни дава приемане в Божието семейство. Let's turn in our Bibles to Matthew chapter Нека 27 обърнем в Библията си в and verse 44. Матея 27 глава 44 стих. This verse describes the rejection that Jesus experienced for us. Този стих описва отхвърлянето, което Исус получи заради нас. Халелуя. Excuse me, that's Matthew 27 verse 46. Матея 27, 46 стих. And about the 9th hour, Jesus cried with a loud voice, saying, Eli, Eli, lama sabachthani, that is to say, my God, why hast thou forsaken me? А около 9-тия час Исус извика със силен глас и каза: Или, Или, лама савахатани, сиреч, Боже мой, защо си ме оставил? Listen to those words for just a moment. Слушайте тия думи за момент.
Never before had Jesus ever called his Father God. Никога преди Исус не бе наричал Отец Бог. В Словото не четем He такова always нещо. called him Father. Той винаги го наричаше Отец. Not until this moment Не до този момент. did he ever address him as God. Ние не четем как го е нарекал Listen to the Бог. horror of these words. Слушайте ужаса на тия думи. I want you to see, like I described in the last tape. Искам да видите това, което ви описах в миналата касетка. God the Father bent over God the Son, Бог Отец се обърна към Неговия Син and he placed our sin upon him. и Той постави нашия грях върху Него. And when our sin came on Jesus, Когато нашия грях бе поставен върху Исуса, he felt separated from the Father for the first Той time. се почувства за пръв път отделен от Отец. And when the horror of sin settled on his spirit, И когато ужаса на греха падна he и cried out, натовари my Неговия God, my дух, God, why hast thou Той forsaken me? извика: Боже мой, защо си ме оставил? My God. Listen to those words. Боже мой. Слушайте, He's not calling him Father now. Той сега не го нарича Отец. Why? Защо? He has suffered rejection. Защото Той биде отхвърлен. This is something our minds cannot understand. Нашия ум не може да разбере това. How could the Father turn his back on the Son? Как Отец можа да обърне гръб на Сина? How could Jesus be made sin for Как us? можа Исус да стане грях заради нас? We don't know how, Ние не знаем как, but the Bible declares it. но Библията изявява това. And in the moment of his rejection, И в момента на Неговото отхвърляне, Jesus felt what we feel. Исус почувства това, което и ние чувстваме. Rejection is a part of society today. Отхвърлянето и днес е част от обществото. It happens in families all over the То world. става със семейства по целия свят. A husband leaves a mother and children. Съпруга напуска A семейството. wife rejects her husband. Жената отхвърля съпруга си. A parent rejects a child. Родителя отхвърля детето си. A brother rejects a sister. Брата отхвърля сестрата. All of us have experienced rejection in some form. Всички ние сме били отхвърлени по някакъв начин. Thank God Jesus understands. Слава на Бога, Исус разбира всичко. He took our rejection. Той пое нашето He отхвърляне. understands our emotional situation. Той разбира нашата емоционална ситуация. And he redeems us from those damaging И emotions. Той ни изкупва от тия тежки емоции. Thank the Lord for that Слава message. на Господа за това послание. Jesus took our rejection Исус пое нашето отхвърляне and he offers us acceptance in God's и ни family. дава приемане в Божието семейство. That's the second part of point 7. Това е втората част от седма точка. Repeat it after me again, please. Повторете това след мен. Jesus took my rejection Исус взе моето отхвърляне and offers me acceptance in God's и ми family. дава приемане в Божието семейство. One of the greatest privileges we have. Една от най-големите привилегии, които имаме. By prayer, we can walk the stairway of the stars into heaven. Като се молим, ние можем да достигнем до небето. We walk into the presence of Ние God. ходим в Божието присъствие. We have boldness to come because of the blood of Jesus. Ние имаме дързост да дойдем поради кръвта на Исуса. And we call him Abba И ние Father. го наричаме Ава Отче. We are adopted in the family of Ние God. сме осиновени в Божието семейство. And we have received that spirit of И ние сме adoption приели и духът на осиновлението, whereby we cry, Abba чрез Father. който и викаме Ава Отче. Point number 8 of the divine exchange Осма точка от божествената обмяна is found in Galatians chapter 3 verse се 13. намира в Галатяни, 3 глава, 13 стих. As we read this scripture verse, I'm going to ask you to ask yourself this question. Като четем този стих, искам да си зададете и вие този въпрос. What is the bad that Jesus took? Какво е лошото, което Исус пое? What is the good that is offered to И me? какво е доброто, което се предлага на мен? Galatians chapter 3 verses 13 and 14. Галатяни 3, 13 и 14. Christ has redeemed us from the curse of the law, being made a curse for us, for it is written, cursed is everyone that hangeth on a tree. Христос не изкупи от проклетията на закона, като стана проклет за нас, защото е писано: проклет всеки, който виси на дърво. Verse 14, 14 стих.
that the blessing of Abraham might come on the Gentiles through Jesus Christ, that we might receive the promise of the Spirit through faith. Така, защото благословението дадено на Авраама да дойде чрез Исуса Христа на езичниците, за да приемем обещания дух чрез вяра. Now, what is the bad that Jesus took? Какво е лошото, което Исус прие? Jesus redeemed us from the curse. Исус ни изкупи от проклетията, The curse of the law. проклетията на закона. Jesus experienced that curse on the cross. Исус преживя тази проклетия на кръста. He has redeemed us from the curse Той ни изкупи от проклетията, so that he legally can offer us blessing. за да ни предложи законно благословението, So that the blessing of Abraham might come on the Gentiles. за да дойде благословението на Авраама върху езичниците. Hallelujah. Алелуя! If you want to know what the blessings of Abraham are, Ако искате да разберете какви са study the Авраамовите chapter on благословения, blessings in Deuteronomy 28. изучете тия благословения в Второзаконие 28 глава. We don't have time to read all the Ние нямаме scriptures, време да прочетем всичко това, but they outline the blessing that God gave но там се споменават благословенията, които Бог даде to his obedient на children. своите покорни чада. But there are several principles Има highlighted. няколко принципа, които се набляга. Christ took the curse Исус взе проклетията, so that we might have the за да blessing. имаме ние благословенията. Part of those blessings is victory, Благословение е победата, abundance, изобилието, reproductiveness, плодотворността and favor. и благоволението. That word favor is a special word to me. Тази дума благоволение е специална дума You за know what мен. it says to me? Знаете ли какво значи тя за мен? It says that God's interested in the little Значи, things in че our life. Бог се интересува от малките неща в живота ни. And we have a right to ask our Heavenly Father for И favor. ние имаме право да искаме And благоволение He looks after the little от things нашия for небесен us. Отец. И Той Have you found that true in your life? Той се грижи за малките неща в живота ни. I found it so Това true in mine. истина ли е във вашия живот? Това е. I had to fly Наистина, to another city in America for a meeting аз съм last го year. виждал в моя живот. Миналата година трябваше да летя от един град в друг. When I got on the airplane, Качих се в самолета. we taxied onto the runway to fly. Ние тръгнахме по пистата да летим And as we began to move down the runway, the pilot put the brakes on. и изведнъж пилота натисна спирачките. There was a red light flashing. И една червена светлина светеше там. So he stopped the Така plane. че той спря самолета. And we went back to the Ние се terminal. върнахме към терминала. It took a half an hour to fix the little red light. И половин час им отне да оправят We came back onto the runway червената again. лампичка. Пак тръгнахме по пистата. We started to move down the Почнахме runway. да се движим надолу по пистата. And the plane got a flat tire. И самолета спука гума. So we had to go back to the terminal Така че again. трябваше отново да се върнем на терминала. The third time, Трети път. the plane comes out on the runway. Самолета излиза на пистата. This time we got into the air. Този път And we излетяхме. had to fly to И Dallas. трябваше да летим до Далас, Тексас. But I knew when I looked at my Но знаеш, watch, че като си погледнах часовника, we were too late for my аз flight. закъснявах да си хвана. There was no way to make my connection in Dallas, and I had to fly on to another city. Нямаше начин да си хвана там връзката, другия полет Businessmen were и on the да plane. стигна в града, където They трябваше were да имаме cursing. богослужение. They were angry. Имаше бизнесмени в They were taking God's name in vain. самолета и те проклинаха, They псуваха. were very Те upset. бяха много ядосани, че няма And I да sat on the стигнат plane там на време. Аз си седях в and I самолета said, Lord, I asked for и favor. казах: Господи, дай ми една услуга. There's no way that plane is supposed to Дай be ми there. благословение. Няма начин този самолет But I asked да for стигне favor, толкова Father. скоро до там, но аз те моля да ми When the plane landed in свършиш Dallas, услуга. И когато самолета стигна до Далас, came off the plane. аз слезох от самолета, expecting favor from my като father. очаквах благоволение и услуга от A отца. lady was standing outside Отвън стоеше една жена and she said, "Where are you и going, тя ми sir?" каза: на къде отиваш, господине? And I told her И where I аз си was казах къде going. отивам. She said, "Oh, that plane is right next И door." тя каза: този самолет е And that plane has been delayed. точно в следващия терминал. She said, "If you want to get on the plane, you Тук can до go." нас полета е забавен, може да се качиш. So I ran to the next Така че gate аз изтичах and I ran down до towards the следващия plane, гейт и се качих на but the door самолета, on the plane was но closed. вратата беше затворена. But the stewardess was standing there. Стюардесата стоеше там She said, "Is your name и Terry тя Law?" ми каза: ти да не се казваш
I said, Тери yes, it Ло, is. аз казах да. I don't know how she knew Аз my не знаех name, как знае името ми, but she said, we've been holding the plane но for тя you. каза, ние сме държали самолета за теб. And she opened И the тя ми door, отвори вратата, and I got on the аз се качих plane, на самолета and I arrived at the city for my meeting the next и morning. аз стигнах в града, където щях да имам богослужение на другата сутрин. That's favor from the Lord. Това е услуга от Господа. Това е малко нещо. But how much does the Father want to take care of the little things for you? Бог Отец иска да се грижи за малките неща в живота ни. It's a part of His Това е redemption. част от Неговото изкупление. I want to close now Искам сега by outlining for you в заключение да кажа, all of the 8 points of the divine да exchange. спомена всичките 8 точки на божествената обмяна. And I want you all to say them with me now, please. И аз искам да ги кажете заедно с мене. Jesus took my punishment Исус взе моето наказание and offers me remission of sins. и ми дава прощение на греховете. Jesus took my sickness and pain Исус взе моята болест и болка and offers me healing and health. и ми дава изцеление и здраве. Jesus took my sin Исус взе мой грях and offers me His righteousness. и ми предлага своята правда. Jesus took my death Исус взе моята смърт and offers me His life. и ми предлага своя живот. Jesus took my poverty Исус взе моята беднотия and offers me His и ми abundance. предлага своето изобилие. Jesus took my shame Исус взе моя срам and offers me a share of His и ми glory. дава дял от славата си. Jesus took my rejection Исус взе моето отхвърляне and offers me acceptance in His family. и ми дава приемане в своето семейство. Jesus took the curse Исус взе проклетията and offers us the blessing. и ми дава благословението. Is not this a wonderful Това salvation? не е ли едно чудесно Is спасение? it not the best thing that's ever happened to you in your Това life? не е ли най-чудесното нещо, което стана Thank в нашия God for живот? the divine exchange. Слава на Бога за божествената обмяна. And God bless you, everyone. И Бог да благослови всички вас.